За София област ние имаме един безапелационен лидер, който води отбора на ГЕРБ вече в няколко поредни избора и отбора на ГЕРБ смазва всички останали в тези няколко поредни избора. Ама направо ги смазва. Даже според мен ги е страх да издигат кандидати. Просто наистина няма кой да бие отбора на ГЕРБ. С водач за листата господин Валер Маринов. Заповядайте, господин Маринов. Здравейте, приятели! Както винаги, изключително съм развълнуван да съм тук тази вечер пред вас. Аз си говорихме за Страйко, че точно преди 3 години тук ми беше първото изказване като политик от тази сцена. И това така ми даде един тласък и заедно с екипа на ГЕРБ за София област да водиме такива победи през всичките тези 3 години, трудни години и винаги да сме първа политическа сила и то безапелационно в Софийска област. Така че тук ми е на късмет, тук ми е зарядното за батерията и се радвам да съм пред вас, защото Костинброд доказва, че е наистина крепост на ГЕРБ за региона. Благодаря ви. И понеже Славко 5-6 пъти се извини, че е без сценарий и че изненада, но всъщност сега ще видиш, че без сценарий е по-добре, по-спокойно водиш и знаеш ли защо? Защото само човек, който е минал през школата на младежи ГЕРБ, после има една дълга специализация в екипа на Трайко Младенов в община Костинброд, може да се справи без абсолютно никакъв сценарий във всяка една ситуация. Трудно е да се говори след емоционалните изказвания и на Трайко, и на Боби, на младите колеги, които в интерес на истината направиха много добро впечатление, като хора, които за първ път се изправят да говорят пред такава аудитория, пред приятели и пред съмишленици. Но искам да ви обърна внимание върху няколко неща. И понеже пак тук вкарахме сценария, трябва да ви кажа, че 2020 година беше задвижен един сценарий, който се надявам на 9 юни да сложим окончателен край. Този сценарий беше написан от президента, имаше изпълнители, главни, второстепенни, помагачи отляво, отдясно. В един момент сценаристът изчезна и тези, понеже не са минали през школата на младежи ГЕРБ и през екипа на Трайко, се оказа, че не могат да се оправят сами. Не могат да се оправят сами, защото всичко това, което казаха и обещаха на хората, бяха лъжи, бяха празни обещания, бяха димки с цел да се осъществи основната цел на сценария, именно да се овладее държавата, да се овладее не в интерес на обществото, а в интерес на задкулисни сили, които да могат да паразитират. Защо се получи тогава, не го говорим за първи път, но е хубаво да си го припомним, защо се получи такава енергия срещу управлението на ГЕРБ и конкретно срещу лидера Борисов? Ами защото той е безапелационен лидер, силен, а знаете, че от силните хора всички ги е страх. Така бяхме подкарали някои хора, които дълги години бяха крали от държавата, че те се обединиха, намериха начин, намериха израз в лицето на други политици и направиха това с държавата. 3 години държавата да няма посока, 3 години държавата да няма лидер, 3 години държавата да е извън европейския фокус и да се движи по инерция. Както каза и Трайко, преди 3 години държавата беше стабилна. Не случайно нашия слоган е такъв: стабилна България, защото ние знаем какво означава стабилна България и знаем как да я направим стабилна отново. Не случайно тук идваха всички европейски лидери. Не случайно президент Ердоган се съгласяваше тук на наша територия от Варна да се среща с европейските лидери. Знаете, че той като лидер и контакта му с европейските лидери не е толкова лесен, не е толкова елементарен и за тази цел трябва силно лидерство
и силни гаранции от човек, на който и двете страни имат доверие. Това беше господин Борисов. Благодарение на доверието в него, благодарение на неговото лидерство, те се съгласяваха, идваха тук и се постигаха решения, които бяха в полза и докараха Европа да е сигурна. Голяма заслуга за сигурността на Европа има нашата държава, има България. Ние стоим на границата между Азия и Европа. Знаете какъв е проблема с бежанския поток. Но не е само бежанския поток. Покрай бежанците минават терористи, минават контрабанда, минават забранени вещества. Всичко може да мине там, където има канал, дали било то за бежанци или за цигари. И през всичките години на нашето управление това беше сведено до минимум. Виждате обаче какво се получи последните месеци, какви данни излезнаха и какви високи нива на държавното управление бяха въвлечени в брутална корупция. Корупция, която ясно се видя и се усети от хората.